Счестопроводниците се покриват от лед с дебел над 10 см. Електромонторите трябва да имат качеството на столба, задължително проверяват и напрежение. Този начин се определя. Светло-зелена индикационна лампа, което означава, че в момента, когато гледаш по този начин, че има напрежение. Мотовското село Бачково помни снежния кафе миналата година. Тогава 2 седмици хората ще бяха просто. Защото много. Ние сме само двамата. Много е. Само които трябва да има политическа воля. Тази българна къде зелена не мога да се възхвите. Много безпредседно. А пък както има два деца, съвместното престие миналата година в източните Родопи и EVN вече е подготвил екипите си за всякакви екстремни ситуации. Целта е да се реагира максимално бързо в случай на аварии. Авариите изгъсна си. Информация на Благой Въртиев, благодаря. Хаос. Централна и Източна Европа заради снежния дъжден вятър. Транспортът е парализиран в Германия, Нова Западен сектор. Североизточното крайбрежие на страната пък беше залято от най-големите наводнения през 10 години насам. Без ток са няколко региона – Чехия, Австрия и Полша. В Унгария река Тиса замръзна заради изключително ниските температури. В лошо време се очаква и в Гърция. Властите в Атина обявиха, че ще приютяват бездомни хора в метростанциите, заради очакваните ниски температури, които ще паднат в Първоната. Връщаме се у нас фатален инцидент с пешеходец в София. Рано тази сутрин 30-годишна жена е загинала на място, след като е била блъсната последователно от два автомобила. Катастрофата е станала на Симеоновско шосе, близо до отбивката за Студентския град. Жената е пресичала на неразрешено място. Блъсната е от един автомобил, който я изхвърля в насрещното платно, където е ударена от втора кола. Алкохолната проба и на двамата водачи отрицателно, съобщиха от МВР. Инцидентът предизвика задръстване в сутрешния час пик. А късно снощи верижна катастрофа с 4 коли блокира движението по южната дъга на Околовръстното шосе на София. Две жени са тежко пострадали, едната от тях е в кома. Инцидентът е станал между отклонението за Бояна и Древалевци в посока Перник. Невероятната причина е високата скорост на двете мощни коли, управлявани от младежи. Единият автомобил е ударил отзад случайна кола, която са пътували двете жени. Едната е настанена в Пирогов и снощи е претърпяла операция на ръката, но без опасност за живота, съобщи за медицинския център за Нова. Другата, която е в по-тежко състояние във ВМА, тежки травми по главата по цялото тяло. Лекарите я поддържат в медикаментозна кома заради голям кръвоизлив в мозъка. Пред полицията младите шофьори са признали, че са карали с висока скорост. Какво обяснява тези момчета на по 20 и 22 и двамата не бяха твърде така разговорливи, казаха, че са карали с скорост и по-нека причина да се изгубили управлението на Не. Помлекце. Не ми се яде сега. То е само едно. Мамо, това знаеш как се прави? Това го размесваш с бялото и става крем карамел. То се меша. Ние купихме 3. Ти едно изяда, а ония ден другото главо яда. Вечерта? Ама беше хубаво. Това и да отгоре и да отдолу се меша. Униформите на армията, което вече влезе в съда, а прокуратурата обеща до месец и това обвинение също да влезе в съда. Ето още какво каза за него.
Установено е вероятното местонахождение на централния окръг. След столицата място, вероятно е едното от източна централна. Полицията не блокира границата с България и започва насилен конвент. Оценяваме информация, че този проект е турските власти не Ти само ми забери покривка. няма официална информация за такова преминаване, няма официална информация получена до нашите турските служби, няма и